Продължаваме с следващия ни лектор, който е любител на леко водолазния спорт. Така че темата продължава. Давам думата на господин Томов, който е ръководител на Националния център за оценка на компетенциите при Българска стопанска камара. И непрекъснато си задаваме въпроса на как си ми добре с двойната стреса и депреса. И нещо се случва, все бързаме. Така че ще му дадем думата сега да ни поговори малко за стреса. Здравейте от мен. Вече след събеседване на тема леко водолазни операции, мисля, че може да кандидатстваме за сертификати. Тук е залата. Да. Нищо е, теорията сме мина. Сега да навлеземе в... Какво става нещо? Така. Като специалисти по безопасност, менеджери, отделяме преди всичко внимание на физическите параметри, на физическите рискове в работната среда. Но за съжаление, живота става такъв, че психосоциалните фактори стават много по-опасни, по-тревожни, а и загубите за работодателите от тези рискове нарастват непрекъснато. Ето тук и виждате една графика. В сравнение с 2010 година, данните са към 2016 година, разходите на работодателите за болнични време на трудоспособност са се увеличили с над 100 милиарда лева. Естествено, и по данни на Световната здравна организация и по според изследвания, около 75% от заболяванията в основата им стои стрес. Ако говорим за работните места, над 50% от загубата на работни дни се дължи също в основата им стои стрес, независимо какво е заболяването. Отсъствията от работа, свързани с заболявания в основата, на които стои стрес, са някъде около 40% по-дълги от другите отсъствия. Няма да говоря за какви са последствията финансови за самите хора, за организацията, следствие на стрес, но тези неблагоприятни ефекти струват два пъти по-скъпо, отколкото дори загубите от болнища. От друга страна, около 30% от трудовите злополуки се дължат на стрес, преумора, напрежение, липса на концентрация и така нататък. Най-интересното е, че близо 40% от злополуките са допуснати от опитни работници. Ето и темата за бърнаут. Прегарянето, пресещането, разконцентрирането. Другия проблем, който напоследък притиска работодателите, това е проблема с пазара на труда. В момента не е толкова важно е, но не чак толкова дали ще намериш подходящи работници и служители, колкото на всяка цена да задържиш тези, които са способни, опитни и талантливи. Около 30% от текучеството се дължи на стрес и на професионално изчерпване. Това са най-кратките данни, но можете да си изчислите какви са загубите, които настъпват. Нямаме време, по принцип стреса и това е популярна тема, всеки чете нещо, е реакцията.
на организма на промени в външната среда или нови изисквания, свързани с приспособяването, устройство. Без стрес човек ще мрът. Естествено, стрес е в основата на съществуването на човек. Той до някъде е и защитна функция. Но от стрес, негативен стрес, ние разбираме така наречения дистрес, когато настъпват съществени промени. Т.е. състояние на силно нервно напрежение, предизвикано от емоционални, физически въздействия и изобщо състояние, в което се наблюдава негативен ефект върху физиката на човека, върху почти всички негови психични функции. Това, което е по-интересно и което с любопитство търсим, когато избираме някакви медикаменти или някакви допълнителни и хранителни добавки, темата за свободните радикали. Стресът предизвиква разрушаване на клетките, молекулите на ДНК, отделянето на свободни радикали, няма време да мълфизи, но повечето го знаят каква, които разрушават тъканта на клетките. Тоест, с тази тема е свързана така наречената имунно състояние на човешкия организъм. Другото, за което се заговори в последните години, човешкия живот, според изследователите, разчетен за около 120 и повече някои твърдат години. Направиха се изследвания в така на хромозомите, това са молекулите на ДНК, в краищата им откриха така наречените теломери. От дължината на тези теломери на клетката зависи продължителността на човешкия живот. Тоест с годините тези теломери намаляват. Това, което се проучи, е, че стресът влияе върху теломерите и значително съкращава човешкия живот. До тук с теорията. Кои са факторите в работната среда, които предизвикат стрес? Трудно ми е да ви кажа кое е на предизвик. По принцип най-сериозните фактори, ние знаем, те са свързани с физическите рискове, но и съществуват множество други психосоциални фактори. Това са конфликтите, отношения между личностния климат, затруднени проблемите в общуването и на самия човек, и на околните, лошата организация на работата, кратките срокове, отговорността за работата на други, на умението да се взимат решения, да се решават проблеми. Много често и възникна и темата за така вече лов на вещици, да се хвърли горещия картоф върху някой, който най-малко е новина за това. Голям проблем, свързан с стреса, това са монотонността, рутинно повтаряните операции. Това е изключителен риск. Естествено, лошото условие на труд. Представете си какво се случва с един човек на конвейер, който работи ден, два, три години, едно и също. Правили сме изследвания, нямам време да ви кажа, но това бяха изключително. Трябва да се търсят възможности за създаване на разнообразие. Естествено, проблем е прекаленото натоварване, напрежението, чувството за риск, чувството за риск от последствия, примерно червен жълт картон. Много голям проблем е недостатъчно регламентираните роли, задължения, отговорности, които имаш, дали на тях съответстват и съответните права. 70% от предприятията, длъжностните характеристики за последна грижа, изобщо инженерика на организацията е нещо формално, преписва се от интернет, но това поражда след това много сериозни проблеми, включително при спорове, трудови спорове. Голям проблем е преценката за липса на справедливост. Изобщо човек постъпва в една организация на базата на трудов договор, но отношенията
собственото му между него и работодателя се уреждат от така наречения психологически договор. Този психологически договор подрежда очакванията на работодателя, очакванията на човека. Когато той се наруши, може да има всякакви други норми, документи, изисквания, взаимоотношенията са нарушени. Естествено, голям проблем е възнагражденията, справедливостта, достатъчно ли са, не са ли достатъчно, липсата на обратна връзка, контрола, грубото, обидно отношение. Много често говорим и така наречения мобинг, тормоз на работното място. Когато говорим за стрес, естествено, че ние трябва да създадем условия хората да могат да го управляват, да могат да... И много често имаме компетенция, умееш и да работиш под напрежение, но стрес, да, умее. Но тук може и да умее, много е важно каква среда съм създавал. Не бива тази среда да я приемаме като даденост. Тя влияе, в крайна сметка, видяхте на резултатите на фирма. Затова е много важно да се осъществи проучване на факторите, които предизвикват стрес и да се предприемат мерки за тяхното минимизиране или преодоляване. Тук не говоря само за рисковете по безопасността, тук говоря и за множество фактори, които изброих. Много важни са системите за комуникация, хората да бъдат информирани, да получават обратна връзка, справят ли се, не се ли справят, кое е важно, кое не е важно. Стрес предизвиква и липсата, чувството, че не си достатъчно компетентен, опитен. Много е важно да има стандарти в организацията, компетентностни модели, които да казват какво се изисква, какво се очаква, кое поведение организацията цени и толерира и с как да бъдат обвързани системите за заплащането. Важно е да се управляват конфликтите, важно е да има система и да има култура в менеджмента да управлява слухата и колективните настроения. Те са някои от факторите, които присъстват, колкото и да ги подценяваме, след това берем ядове, вече е свършено. Могат да имат много техники за справяне и управление на тези феномени и на груповото поведение. Естествено, екипността, сътрудничество между хората. Голям проблем е и все по-голям става управлението на различията. И то различията от към поколения, генерации. Наблюдават се много интересни тенденции. Четири поколения са в конфликт на работното място. Бих твърдил, че е конфликт. Докато преди по-възрастните поколения доминираха и налагаха ценностите в организацията, сега се наблюдава обръщане на пирамидата. Все по-често това е свързано с новите технологични промени, особено в фирмите, където работят с нови технологии. Младите хора започват да доминират, да налагат своите ценности. В много затруднено положение са голяма част от другите поколения. Нямам време за това, но в момента в образованието е поколение Z. Работодателите изобщо не си даваме сметка за различията в това отношение. И така ви изненадващо настъпи, когато тези хора постъпят, ако постъпят, вие виждате какъв проблем с интерес към индустрията, с отношението на моите хора към труда. И защо не можем да управляваме всички хора с еднакъв вършин. Трябва да се съобразяваме с различните ценности, които дори се противоположни. Различните интереси, различните потребности. В тази връзка сега е едно от най-модерните направления в управлението на човешките ресурси. То пряко има отношение към преживяванията, към стреса, към емоциите. Това е менеджмент на преживяването.
колкото и да ни звучи така на едно поколение работодатели, които разчитаме предимно на принципа на тоягата и моркова, като водещ принцип, все повече си прокарва път в този стил на управление. Ефектът е много голям. Ай, простичко, мога да направя сравнение с маркетинг. Вече компаниите, които произвеждат, продават, не твърдят, че продават някакъв продукт. Те твърдят, че продават преживяване, свързано с този продукт. Човек на работното място прекарва 2/3 от живота си. Добре, той работи, за да получава възнаграждение. Но с това възнаграждение, просто парите, какво ги прави? Той също ги изразходва за преживяване. Но освен възнаграждението, за него са много важни и куп други неща. Дали той удовлетворен от работата, дали може да общува, дали може да изказва своето мнение, дали има смисъл, особено за моето поколение, направи това не става. Те търсят смисъл. Това, което искате от тях. Да има мотивация за усъвършенстване. Именно към това се ориентира новата система за управление на преживяванията. Благодаря за вниманието.